Здравейте, приятели на Боди Конструктор. Аз съм Влади Банчев, до мен е Любомир Христов. Здравейте. И в общи линии днес сме решили малко да си поговориме, буквално да си поговорим, да поразмишляваме заедно по някои доста нашумяли теми напоследък, а именно многото статии и други такива неща, свързани с MyProtein в интернет пространството. На 8-ми преди седмица излезна много интересна статия, свързана с това, че MyProtein изтегля своите продукти от пазара, понеже има съмнения от салмонела. Изписаха се безброй неща, всъщност интересна истина да не е чак толкова, пише се само едно нещо и то е копирано copy-paste в няколко различни страници във Facebook и съответно няколко различни медии. И вече въпросът е доколко това е истина и какво мислим и ние, въобще вие, всъщност по-важното по този въпрос. Любо, ти? Ами аз това, което забелязах, всъщност, че много от статиите, всъщност те повече са на английски, има само една на български, повече са на английски от разни британски източници. И всъщност те казват две, имат две неща, които малко се различават като факти едно от друго. Едното е, че едните източници казват, че MyProtein изтегля част от партидите си, част от продуктите си, защото има съмнение, като предпазна мярка, че може би някои от тези партиди, суровини, са заразени с салмонела. Други сайтове директно казват, те си изтеглят продукти, защото продуктите са заразени. Сега, какъв е, каква е истината, трудно може да се каже точно по тези статии. Какво се случи обаче? В България се появи от един сайт, актуална.com, се появи статия, че всъщност се е случило точно същото, като даже, всъщност ето е статията. Компания за хранителни добавки изтегли от пазара набор от тренировъчни добавки, след като стана ясно, че съдържат салмонела. Тоест, сайта вече е убеден, нашия сайт, че те съдържат салмонела. Компанията MyProtein, намираща се в Чешия, предупреждава клиентите си да връщат 14 от протеиновите им продукти като предпазна мярка, след като в част от тях бяха открити бактерии, които могат да предизвикат хранително натравяне. Всъщност това хранително натравяне и салмонела са съвсем различни неща, между другото. Салмонелата е вирус, който се отразява на чревната флора и е тежко заболяване. Не е фатално винаги, но е тежко. Така че тук има някакво противоречие между заглавието всъщност и встъплението в статията, което е доста интересно. Но с оглед на това, че повечето хора обичат да вярват на бомбастични заглавия, да вярват на някакви сензации и бомби хвърлени в интернет, започнаха да го споделят това нещо като невидели. Всъщност, от MyProtein, това, което казват, те не казват, че тези продукти имат салмонела, а казват нещо съвсем различно. Те казват, че една от техните лаборатории, с които работят, има съмнение, непотвърдено, но съмнение, че част от продукти, които съдържат определена съставка, някакво кокосово масло, да, е възможно, има риск да бъдат заразени от салмонела, но непотвърдено. Също така казват, че другите техни лаборатории отричат това твърдение, но за всеки случай те ги следват пазара. Дали това е оправдание от тяхна страна и се опитва да ги замажат нещата, като казват, че нали, има просто вероятност, или наистина е така, лошото е, че няма как да знаем със сигурност. Това, което знаем със сигурност, е, че сайта актуално.com вижда тази статия, после ще поговорим как я вижда според нас, копира я и съответно я шерва като чиста монета, като 100% истина, което естествено ние, гледайки готините заглавия, нали, шумните заглавия и гръмките заглавия, почваме да споделяме и да коментираме все едно това нещо е 100% истина. Факт е обаче, че медиите, всички медии всъщност, това, което се казва, не са факти, а са мнения. Когато говорим с факти, ние трябва да покажем изследванията, които са направени от тази лаборатория и самата лаборатория какво казва. Всичко останало е мнение. Това, което всъщност и ние в момента говорим, това са мнения, това не са факти. Това, че ако ние кажем дали това е истина или лъжа, това е наше мнение, това не е факт. Факт, за да бъде факт, то трябва да бъде казано на 100%, черно на бяло да го има описано, подпечатано и така нататък. Останалото са просто и само мнения. Аз мисля, че до фактическата част на нещата, до самите емпирични изследвания, ако има такива изобщо лабораторни изследвания, достъп имат малцина и само те знаят каква е истината.
Но факт е, че тези подобни съмнения са използвани широко и винаги ще бъдат използвани в цял свят като инструмент за много силен пиар, черен пиар, срещу определена марка, срещу определени продукти, срещу определена личност, само и само да свалят неговия имидж. Крайна сметка, каквото си говорим, пазара, не само България, още и навсякъде, пазара винаги е конкурентен и всеки се гледа не само да покаже себе си по-добра светлина, а по-лесното е да играеш малко преди другарче и да гледаш първо да смачкаш другия и така вече да останеш ти да изпъкнеш, нали? А още повече, когато говорим за интернет. В интерес на истината, повечето информационни сайтове, изключаваме, нали, тези, които са най-големите с милионите посещения, нали? Актуално не е един от тези, се издържат не само от рекламата в тях, а и от платени статии. Така че тук искаме да пуснем лекичко, да прокараме идеята, на която вие да поразсъждавате. Е ли е възможно тази статия да е една от тези статии, които не са потвърдени, а просто са угодни да се хвърли малко шум, да започне да се говори за това нещо и знаете, че когато едно нещо го повторят 1000 човека, вярно ли не, то автоматично става истина. Защо? Защото много хора вече го знаят и много хора говорят за него. И никой вече не се интересува дали това е потвърдено и проверено. И след 3 седмици или 1 месец или 2 месеца, когато вече сме забрали за него, някой може да каже, видите ли, това беше лъжа, това не беше истина, ето ги фактите, не е така, вече няма смисъл. След като вече 1 милион българи са разбрали за него, никой повече не може да го опровергае. Та идеята ми е, че има и момента, в който тази статия може да е спонсорирана от конкурент на MyProtein и съответно тя да бъде просто да зададе въпроса на хората, да ги накара да си мислят в тази насока. То това е достатъчно, за да сринеш нечи имидж. Не само да... Даже и всъщност никой да зрител не е достатъчно, мисленето ни е достатъчно критично, че да искаме да стигнем до истината, защото това е понякога невъзможно. И понякога не е прекалено угодно, за да повярваме просто на един черен слух, за да можем наистина да си захраним ежедневието с нещо интересно. Всъщност, интересното е, че тази статия е втората по рода за MyProtein, като преди, не помня, 6 месеца, може би, не, даже по-малко, преди 5 месеца имаше подобна статия британец отвори протеина си и намери мъртва мишка. Това не само, че звучи смешно, това звучи и прекалено аматьорски написано, защото ако намериш мъртва мишка в протеина си, тя може да се озвала там по милиони начини. Значи аз за това с мишката въобще мисля да не го е коментирам. Няма смисъл, да, защото просто... ти си бил в няколко завода за добавки, аз съм бил в заводи за хранителни стоки, въобще и други такива. Мога да ви кажа, че това да влезе мишка и да излезе тя на пазара, това не е възможно. В смисъл всички те дори и най-смотрената марка на света, говорим за европейска марка, нали? Няма как да допусне това се случи. Това нещо се е случило само единствено умишлено с цел черен пиар, така че това с мишката въобще няма как въобще да го коментираме. По-скоро ми е интересна статията, която излезна преди време за салмонелата в белтъците на MyProtein. А и това имаше, да, това ще се третва. Там вече, нали, отново зашумя се, факти не излезаха до ден днешен, 100% ясни факти. Факт е, че аз също, нали, четейки я, си имам една резерва към тези неща. И те постигнаха, съответно, статията постигна своята цел. В крайна сметка, за мен целта на тази статия не е предупреждение, защото MyProtein предупреждава всеки свой клиент за това нещо, ако е така наистина, нали? А целта е просто сриване на имиджа на една марка. Тук трябва да отбележа, че всъщност в момента не правим на MyProtein, тъй като са, не знам как го кажа, но аз самия не харесвам марката и никой не бих се взел за себе си, поред мои си причини. Самонелата не е една от тях, но няма да коментирам, нали, доколко е качествена и така нататък и така нататък. Това е тема на съвсем различен разговор. Идеята ми е, че не бива сляпо да вярваме на такива статии. В никакъв случай, особено ако те са тръгнали от сайтове, които има за цел само да пускат новини. Не факти, не полезни, важни неща, а просто новини. Ще се върна пак обаче на самия сайт. Интересно е, че в момента, в който тази статия излиза в Англия, съвсем малко по-късно, веднага се разбират актуално.com. Моя въпрос е, сайт, който занимава с политика, с здраве, с лайфстайл, с така нататък, няма нищо общо с спорта, добавките и въобще толкова навътре,
Как този сайт разбра, че MyProtein си стеглят продукти от пазара, че има салмонела в тях? Извинявайте, ама ние, които работиме с хранителни добавки, внасяме и така нататък и се интересуваме от конкуренцията, ние разбрахме от тях. Как става така, че сайт, който няма нищо общо с пазара на добавки в България, нищо общо с, с този вид спорт, фитнес и така нататък, пръв в България разбира за нещо толкова важно, дори преди нас като тяхна конкуренти, примерно на, като хора, които се борят с MyProtein. Как те разбират преди нас? Нали, това е интересен въпрос. Интересен, да. И то най-интересното е, че конкуренцията използва всички възможни оръжия явно, за да може да им срине продажбите, защото MyProtein с агресивната си ценова политика, с големите си финансови ресурси, които има за този мащаб, влезе на много пазари и взе много, много дялове, много сериозни конкуренти. Явно тези конкуренти просто това не им харесва и чрез цени, може би чрез качество, чрез маркетинг не могат да го измислят как го направят, освен да им сринат имиджа с подобни неща. И това е със сигурност плод на някой от конкуренцията. Аз имам информация, кой е той. В момента не мога да го твърдя, за да не хвърлям и аз по същия начин такива черни слухове, без да съм ги потвърдил. Така че това съм убеден в това нещо. Има определено друго нещо, което е доста, доста интересно. И че направихме един ресърч преди да почнем лайфа и не видяхме, честно казано, много, много информация в YouTube и като цяло в тези известните влогъри, нито в Америка, нито никъде да говорят по темата, което означава, че аз не знам до каква степен може да се вярва на този сайт. Значи оригиналният сайт, между другото, се казва food.gov.uk. Всъщност е това оригиналната статия. MyProtein recalls the number of its products due to the presence of salmonella. Сайта не знам колко е истински, колко е наистина правителството и така нататък на Министерство по здравеопазване или по храни в Великобритания. Може да е така, може да не е така, аз не знам. Всъщност няма никъде друга да информация, освен в британски източници. В България има само една такава статия. И всичко останало е копипейс на нея. Всичко е копипейс, да. Всичко е копипейс с общи линии. И раздуване на една голяма бомба, която цели наистина да свали имиджа на тази марка. Сега, според теб обаче, дали това ще довлече, по някакъв начин ще доведе до... Дали ще преразпредели по някакъв начин дяловете на пазара или по-скоро ще намали цялостно доверието на хората в протеина, като продукт? Защото това също е много важно да се каже. Според мен ефекта ще бъде в две насоки. Един ефект е върху хората, които ползват добавки. Те хора биха се абстрахирали от MyProtein и биха се насочили към други. Което е хубаво. Аз лично се кефя на това нещо, нали? Не съм фен на MyProtein. Окей, т.е. този, който лансира статията, получава свой ефект. Другият ефект обаче, който е много по-сериозен за мен и вече притеснителен, е това, че хората, които малко или много не ползват добавки, а би трябвало, поне част от тях, изцяло биха се отдръпнали от всички видове добавки на пазара. Как ще убедиш една майка на 20 годишно момче, което сега отишло в спортна академия да тренира спринтове, примерно, и треньора му каже, ти трябва да пиеш протеин, за да ти заяхнат мускулите, как тая жена ще му разреши, след като е чела, че в протеините има салмонела? Никога няма да го позволи. Че сина има да купи протеин с пухове в него или че не знам си какво може да стане. Като цяло това нещо вреди повече на общият пазар на добавки и въобще на възстановяването на хората, отколкото преориентира хората към по-други марки. Нали? Други въпроси и как вече мога да решим коя марка е качествена и коя не е. Това ще говорим по-късно. Това малко по-късно. Това, което започнах темата, интересно ми е с прямо първо. Въпрос е как актуално.com първи в цяла България разбират за... То дори не е статия, то е просто някакво изявление в този огромен сайт, който да искаш не може да го намериш. Пробайте се да намерите тази статия в британския сайт, без да ползвате сърча и без да ползвате линка. Ако успеете за един час, евало, няма как да успеете. Как тези хора са успяли да го намерят това нещо, за мен е загадка и то толкова бързо. Факт е обаче, че много бързо успява да пусна статия и тази статия да има огромен интерес. Дали е спонсорирана за повече интерес, дали не е, не знам, в момента не съм го проверявал,
но е факт, че примерно най-четените статии днес на въпросния актуално.com сайт имат максимум 2000-2500 гледания. Тази статия има 12 000 почти. Това едва ли нещо случайно, със сигурност. Нали, другия въпрос е, че първият, който е видял статията, са фирма за хранителни добавки, разбира се, най-голямата в България и е шернала едва 7 минути след като те си я споделили в своята мрежа. Нали, те явно също следят новинарските сайтове, които занимават с политика и лайфстайл, така че те първо са го видяли, оттам вече започва вълната. И тези хора, които не търсят сензацията, разбират вече в последствие и виждат тази сензация. Така че, как сайта го видяха за отрицателно време, първи намериха информацията в интернет, как други видяха и споделиха пред своята аудитория точно 7 минути след като актуално.com пуска своята информация. И всички вече виждаме не от актуално, а виждаме от черовете на тази друга компания. Нали, тук е въпроса всъщност на... Видяха ни въпрос на Атанас Атанасов. Нали, назовете имена, не хвърлите просто мнения в пространството. Ами, Наско, провери кой е първият човек, първата фирма, която е споделила статията на актуално.com едва 7 минути след нейното написване и вече ще се говориш на въпроса. Ние не искаме да споделяме, да хвърляме и ние така нападки, които не можем да бъдем сигурни и няма как да знаеме. За това просто си малко размишляваме и по-скоро задаваме някои въпроси и съответно, ако има хора, които разбират повече от нас и умеят да се роват в интернет, могат да им отговорят. Призоваваме ги за това нещо. Ние, разбира се, потърсихме такива хора преди лайфа. В YouTube има ужасно много блогъри, които разнищват всевъзможни истории, нали? И пример има много как разнищват някакви неща, които някой излъгал за нещо. Било то в интернет, било то за добавки или за нещо друго. Намира се човек, който почва да рови, да вижда как всъщност това не е точно така или пък е нещо друго. Такива хора ние не намерихме в момента в интернет, които да кажат, ето видиш ли, MyProtein наистина се опитва да ни отрова здравето, погрешка или не, и така нататък, и така нататък. Щом българите, които това правят цял ден и се ровят, вече една седмица не са излезали с някакви супер сензационни лайв видеа, значи нещо, не знам, може би ние сме най-робещите и търсещите в България българите, защото ние сме разобличили MyProtein, на всякъде света никой нищо не каза за тях. Има няколко публикации в няколко сайта и това е цялата история. Нищо друго няма. Нищо друго няма. Ние обикновено винаги знаем истината или с някакво такова самозаблуждение живееме, че се знаеме и се, всичко ни е ясно. Всъщност призоваваме да мислите критично и колкото и да е трудно да проверявате различни източници, да ги сравнявате и да мислите, така да, ако трябва да преспите и да помислите наистина, бе, това може ли да се случи? Може да се случи, нали? аз не казвам, а не твърдя нито едното, нито другото в момента, може и да е възможно. Може и наистина са сгазили лука, наистина да са имали производствен проблем или нещо друго. Не казвам нищо, но просто преди да видите подобни новини от такива сайтове и други доста по-съмнителни сайтове съществуват в България, които просто хвърлят една новина и сриват имиджа на хора, дори понякога. Не цели компании си сриват, ами си сриват и банки така, сриват се и цели животи по този начин. Затова, колкото е хубаво, че има интернет, интернета ни дава свобода, толкова между другото и не е толкова хубаво, особено когато хората не са толкова просветени, не обичат да четат, да проверяват, да са критични към това, което научават. И всъщност това е нещо, което призоваваме основно. Проверявайте ги нещата. Имаше въпроси, после ще ги видим и тях, но в крайна сметка и аз не се кефа на MyProtein, това е лично мнение. Поради ред причини никога не съм го пил. Не мога да кажа дали е качествен, дали не е качествен, просто не бих го пил. Има редица други марки на пазара, пил съм много други марки, но MyProtein няма да го пия. Просто не заради нещо друго, ми на пръв поглед, като им взема опаковката, просто не ми изглежда достоверно, не ми изглежда истинско и това е лично мое мнение, просто казвам си моето мнение, но факт е, че MyProtein се продава много. Не мога да кажа колко се продава в България, но определено са доста агресивни и доста мощна компания, която навлезе навсякъде и то засегна немалко интереси.
Странното е всъщност, че това е една атака, която продължава вече в няколко варианта. Заплаха за салмонелата, преди това имаше за яйчите бълтъци, пак салмонела. Но на други марки така не сме забелязали, аз поне не се сещам такава целенасочена кампания срещу някаква друга известна световна марка. Може би в Америка имаше скандали доста, да, но по Европа не се сещам за такава. Това също е един индикатор, който може би говори достатъчно понякога, че нещата не винаги са, може би са истина, може би са нещо целенасочено и планирано, за да може да се подрони авторитета на тази компания. По-друго трябва да кажем. Всъщност, така, важно е да кажем на какво могат да вярват потребителите в България, защото сега ще има много въпроси. Добре, това е ментел, но има плъх, третото такова, но петото на кола. В крайна сметка, на какво може да вярваме ние, как да разберем дали или как да сме по-сигурни, че това, което пием, е това, което пише на опаковката. Аз ще се върна малко назад преди този въпрос. Всъщност, първият ми съвет, който става, понеже нали, темата е статията и въобще статиите, които се бълват на постоянно, не на последно, както винаги се бълват такива статии. Първото важно нещо е да видите кой лансира тази статия. Когато става въпрос за сайт, който няма нищо общо с добавките, ясно, че е малко съмнителната работа, щом той пръв започва да лансира, нали? Е малко съмнително. Първо важно е кой пише самата статия, оригинала говориме, дори на български да е, дори на български оригинала, и дали този сайт може да се разчита за тази достоверност. Дали е просто сайт с шокови заглави или сайт, който е разследване и проучване. Второто нещо е да проверим първоисточникът, откъде идва тази статия. Откъде е взето от нашия сайт, къде отиваме, кой е първият човек, който го написва това нещо, дали застава за тази първа, оригинална, първоначална статия, застава някоя сериозна фирма, компания, сериозен сайт и най-вече човек, личност, който той да каже да, аз казвам това, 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 това. Да не е някой случайен човек, който каза, аз съм на 25 години с жена, с дете, пия това и ох, ще разболея съм у него и не знам си какво стане, някаква трагична история, нали, която има за цел само да провокира хората да се страхуват. Да видим кой стои в началото и какви факти излага той. Това има риск евентуално за евентуално тези продукти, може би най-вероятно, тук няма факти, тук има само мнение и някакви предположения. Да видим има ли факти, няма ли факти, къде могат да се проверят. И въобще те могат ли въобще да се проверят? Това е първото. Това е основният въпрос. Могат ли се проверят тия факти? Защото някой е написал нещо в интернет, публикувал нещо, снимал нещо. Ето вярвате факт. Ми, ако това нещо е достатъчно достоверно и въобще каквато и да била нападка е наистина достоверна и тя е истина, компанията, която тя застрашава, на 100% ще излезе с официално становище. На 100%. Ако могат да се измъкнат и така да минат между капките, няма да го направят. Ако могат да. Ако това не е сигурно, пак може да обърнат внимание на глупости, които се говорят. Но със сигурност трябва да проверим първо всичко откъде идва това нещо и дали се говори с факт или просто някой цитира някой, който цитира някой друг и някой цитира някой. Нали? И още повече, като почне да се губим в превода, тук пише, Майя Протин казаха, че имат заразени продукти. Не, те казват, че е вероятно някои техни продукти има шанс да бъдат заразени, но казват, че това не е потвърдено. И като предпазна мярка, изтеглят. Да, съветват хората да ги върнат и те ще върнат парите или там каквото правят. Никъде тук не пише, поне на английски, като го четеш, става ясно, че те не казват никъде, че това е истина. Нали, на български, като го прочетеш, факт, 100%. И така, че малко по-назад трябва да се връщаме и да гледаме по-надълбоко. Иначе за това, как можем ние сами да видим една марка дали е качествена или не, със сигурност това колко е наложена на пазара не е критерий. Не е критерий. Със сигурност това колко хора я пият също не е критерий, а по-скоро е това кой гарантира за нея. Поне аз като човек, който във времето се ползва доста неща и сами аз не съм от тези, които супер много се ровят, за да обучават, не съм някакъв професор на тази тема, аз разчитам на хората, които разбират. Аз търся сертификатите. За мен това е важното. Да, като цяло е важно наистина да имаш доверие, за да имаш доверие в дадена марка, продукт, какъвто и да е то, особено в хранителната индустрия. То е хубаво да имат сертификати. Много марки имат сертификати GMP и HACCP, защото се произвеждат такива заводи. Това са сертификати, които дават една идея повече сигурност, че това, което пише на опаковката, е това, което е в действителност.
и че суровините, които се използват, са в тези си количества, те са безвредни за здравето. В крайна сметка, това са основни критерии, които трябва винаги да се имат предвид. Има и други стандарти, ISO 22000 и други и други. Това са неща, които трябва да се проверят предварително. Да се проверят също така, значи, това къде се произвежда даден продукт, също не е достатъчен довод за това дали е качествен или не. Дали продукт се прави в България, дали се прави в, дали се прави в Англия, дали се прави в Германия, в Полша, в Америка и така нататък, не е никаква гаранция. Пропуски могат да се случат навсякъде, но когато имаме застане един голям, наистина голям завод, който каже, че има високи стандарти, поддържа високо ниво на работа, има стриктни контроли, превентивни и постконтроли, има стриктни на всеки един етап от процеса по производство, то да, може повече да му се вярва. Има такива марки, които определено аз дори ще ги спомена, които ние харесваме, които ние вярваме в тях и определено това не е на база на това, че ние печелиме повече от тях или защото те ни харесват повече на като цвят, като картинки, като вкус или нещо друго. Ние просто им вярваме, защото смятаме, че сме стигнали до там, до където можем да проверим тези факти. Може би много от вас знаят за Sun Omax, те са GMP. Cytec също има GMP, Sport Definition Six Pack, те имат GMP и HASP. На повечето продукти имат ISO 22000, особено на течните продукти. Има и други продукти, които ние също, други марки, брандове, които харесваме и се доверяваме на тях, просто защото смятаме, че специално ние нямаме никакво право да предлагаме на нашите клиенти, нашата аудитория, да предлагаме нещо некачествено. Ние в никакъв случай няма да го направим, защото тази цена наистина е висока и ние не искаме да рискуваме името, нито бодиконструктор, нито нашето име като специалисти в това да предлагаме нещо некачествено. Това бъдете сигурни. Това е нещо, което бях дължен да кажа, тъй като много хора силно ще зададат въпроса. Да, вие рекламирате това, вие рекламирате онова, вие пускате това, вие пускате онова. Да, така е. Всеки пуска нещо, всеки се опитва да продава, да оцелява, да надгражда, да се развива. И това е част от нашия бизнес. Така че това, което ние предлагаме, трябва да се има предвид, че наистина е качествено. Пробвано от много хора, пробвано от много треньори вече, пробвано от много специалисти, от нашите треньори, от клиенти. Отзвите са много позитивни и в крайна сметка ние сме присъствали дори на място, на където се произвеждат самите продукти и знаем как се произвеждат те и сме виждали самите съоръжения, те са впечатляващи. Трябва сметка, мен е това, което ме интересува, е сертификата, органа, който казва, че е качествен продукт, тъй като ние самите няма как да го разбереме нещо дали е качествено. Да отворим малко нагоре с вече с въпросите. Искам да попитам какви съвети може да дадете, какво да взема предвид, като си избираме добавки. Айми на първо място за какво се ви служат тези добавки, имате ли нужда от тях? И на второ място, какви ще бъдат те и кой гарантира за тяхното качество. Това, което казах. Лично за мен гаранта за качество е на първо място сертификатите, на второ място хората, които застават зад тях. Нали? Но на първо място е сертификата. Тоест една огромна, голяма институция, която казва, да, ние проверихме поточната линия, проверихме суровините, в тях няма салмонел, проверихме завода, проверихме съдържанието след като опаковката е излезнала, дали отговаря 100% наистина, защото завода може да е голям, той може да прави качествени неща. Обаче, когато ти да си му кажа, виж какво искам протеин, който да ми струва 2 лева килограма, завода казва, добре, ще го направя, но вътре няма да има такова съдържание, което ти искаш. Нали? Така че трябва да има някой друг, който да ми гарантира на мен, че е проверено съдържанието и след това. Така че на първо място гледайте си сертификатите. Да, само да кажа, това е GMP и HASP, така изглежда. Не знам дали се фокусира добре. Така изглеждат горе-долу логата на GMP и HASP, има ги на много продукти, на много известни марки, между другото ги няма. Което не ги прави лоши продукти, просто може би аз не бих им повярвал толкова много. Само ще ви кажа, че аз обикалям различни фитнеси и където и да влезна, когато попитам човека зад бара, айде кажи ми сега зад тебе на бара, кои от тези неща имат някой сериозен сертификат отзад на кутията сложен, и да ви кажа, обикновено няма. Максимум 2 до 3 продукта да има такъв сертификат. Така че
за съжаление, хората не обръщат толкова внимание. Има и друго, между другото, което ще вметна, между, без да така се изгледа прекъсна въпросите, и то е, че когато сме работили с вносители, большинството от тях нямат сертификати за продуктите, не могат да издадат никакви сертификати. А между другото е важно да се каже, че не само сертификат на продукта като качество, количество, но и микробиология е важно. Важно е и самия производител и вносител да има сертификати за всяка партия, защото всяка партия може да е различна от другата. Има различни сезони, суроватката се променя, т.е. не е важно само да имаме сертификат преди 5 години, важното е сертификата да е постоянно да е актуален. И другото важно е сертификат да има и на опаковката на продукта, че тази опаковка и лъжичката, която е в него, е също безвредна за използване, защото тази пластмаса, в която ще си този протеин, може би година-две понякога, е много важно да не отделя никакви токсини, да интоксикира самата субстанция вътре. Това са много важни неща. Много вносители, между другото, ги нямат тези неща. Не знам как минават в агенцията по храните, обаче явно имат и там връзки. Вероятно или се плаща много, или имат връзки, но минават метър. При нас това нещо със сигурност ни се отели вола докато стане, но го направихме, всички сертификати на партии, на регистрации, всичко, което трябваше да се направи, само и само да можем да предложим нещо наистина качествено и достоверно, без да се опитваме да заблуждаваме никой в нищо. Следващи въпроси, нататък има нещо интересно. Диана, на кои марки можем да вярваме на българския пазар? Тук не знам дали има предвид за български марки или за въобще на българския пазар, ми като цяло пак отиваме на сертификатите. Без значение дали марката е немска, френска, английска, китайска, полска, българска, има ли сертификат за качество, и то сериозен говорим сертификат, нали? То на нея може да се вярва. Нали? Ако няма сертификат, това не е веднага не означава, че продуктът е кофти некачествен. Нали? Той може пак да е качествен, просто никой не ти го гарантира. Днес може да е, утре може да не е. Основно пък говорим за българските, нали, марки, защото тук пак постоянно някой плюе в интернет, българското, ние не произвеждаме, нали, съответно би следва и ние да плюваме българските марки. Да, ама не е така. В крайна сметка в България човек може да направи изключително качествени продукти, стига да го иска и стига потребител да може да се го позволи, защото това качество си струва и пари. Нали. Всеки един български производител може да създаде един наистина добър продукт. Така че това, че направим България, не означава, че веднага е второ качество, трето качество, напротив. Той може да бъде много добър, има много примери, има примери и за обратното, нали? Но факт е, че може да се направи. И всъщност, според мен, единствената причина български производители да си произвеждат в чужди страни, примерно в Германия, както Nature Home, примерно последно с тях си говорихме, да правят производство в Германия, защото там контролът е много по-голям и тежестта на сертификатите е по-голяма, като кажеш немска работа, има много по-голяма тежест. А когато искаш да направиш наистина топ качество продукт, самия надпис произведен от България веднага сваля имиджа, защото всеки така си мисли. Пак може да се направи и в България, и навсякъде може да се направи хубав продукт, стига човек да го иска. Един ваш колега вече ги нападна с цел черен пиар. Да, много хора споделиха статията, много хора вярват в нея. Ние в интерес на истината, вярваме или не, не мога да кажа на 100%, просто се дистанцираме от въпросната статия. Защото не знаеме на 100% къде е истината. Затова не мога да кажа, аз си отричам, защото може да е вярна. Нито пък мога да кажа, да, те тробят хората, защото това също може да не е истина. Как бите коментирали случая от 2012, това не е първо съмнение за тях. И случая с мишката и с бълтъците. Коментирахме вече. Нали, аз не съм видял документи черно-бяло, факт е, че не съм, поне за старите случаи не съм толкова и търсил. Това с мишката е абсурдно, въобще не го коментираме, там няма да се правят труда дори да търся някакви документи. Да, няма какво да коментирам. За бълтъците, ако трябва да съм честен, не съм търсил. Назовете имена, това го казахме. Ясно е за всички, че това е плюване от конкуренцията, която у нас е на много ниско ниво. Балканска простотия, no comment. No comment, аз няма да го коментирам. Кой изобщо си купува MyProtein, трябва да са много заблудени. Това си е мнение на Александър Петров. Има пазар за всичко. Всеки средно интелигентен човек знае, че от салмонелата се заразяват от яйца и от болни кокошки. Не е само в интерес на истината. Как да подбираме към кои добавки са качествени, кои не са. Това вече го казахме. За тази добавка трябва да стои сертификат и по възможност и човек още по-добре. Защо вие и доста други хора са против марката MyProtein?
Лични мои съмнения. Съмнения относно не това дали е заразена или не, а съмнения дали това, което има вътре, струва парите, които са на етикета. Въпреки че това са възможно най-ниските пари. В смисъл няма по-ниска цена от MyProtein в България. И въпреки това, аз нищо за себе си не вярвам, че тези пари си заслужават. Дори да са по 30 лева протеините и по 20, аз също не бих си купил, защото това, което има вътре, лично за мене, не заслужава тези пари и просто не ги ползвам. Мои си съмнения и съображения. Моите са подобни, но не казвам нищо повече. Нали, със сигурност, ако си взема протеин на MyProtein, няма да ми стане нищо, няма да ми навреди. Въпросът е колко ще ми бъде полезен. Сега той, какво да кажем, си вода да пия, пак няма да ми навреди, ама няма ми нарасват бускулите от нея. Така, Мария Димова, постоянно текат реклами във вашия сайт на марките Sport Definition, кое я определя като качество на марки и защо я препоръчвате. Еми, това, което кажат, влизам в фитнеса, питам пича зад бара, айде сега кажи ми, първо фитнеса, миналата седмица задавах този въпрос и се оказа, че от целия бар, ама целия бар, единствено един глутамин на сан имаше GMP сертификат, останалите марки бяха, които имах сертификат и бяха Sixpack и Sport Definition. Еми, при положение, че имам избор от 6-7 продукта, които имат GMP, няма се да посегна към онези, които нямат. Нали? Имам избор. Това за мен прави разликата. Размишлявате пред немалко аудитории, вероятно налагате мнение. Да, това е становище, това не е въпрос. Ами да, факт, че аз искам да изкажа своето мнение, това със сигурност е някакво налагане, но пък крайна сметка аз не казвам какво трябва да се прави, дали е истина или не. Просто казвам, че човек трябва да се замисли, да види дали някого води за носа или това наистина е така. Значи, горния само че изпусне. Здравейте от мен. Не знам дали тук е точното място да попитам, но можете ли да препоръчате добра малка витамини. Тренирам 2 дни, една почивам, имам нужда достатъчно енергия на това. Това по принцип не е изобщо темата. Няма да препоръчваме добавки, няма да препоръчваме конкретни продукти. Казахме продукти, марки, на които ние вярваме, които смятаме, че са качествени, които са доказани, че са качествени, така че няма конкретика да изпадаме. Добре, Драган, нещо потвърдено също MyProtein от към качество, ще кажете ли? Я само да спреме до тук въпроса, потвърдено какво значи? Какво значи потвърдено? Кой го е потвърдил? Значи, има ли дефиниция за думата потвърдено или не? Ако имаше нещо потвърдено, което за нас да е потвърдено 100% с нужните факти, лайфа нямаше да се казва, как се казва, заразен ли е MyProtein с салмонела, истина или не, слухове или челен пиар, ще се казва MyProtein заразява хората, ако това беше потвърдено. И аз щях да излезе да кажа хора, MyProtein ви заразяват, те имат вътре салмонела и така нататък, тъй като обаче за нас лично не е потвърдено на 100%, няма как ние да кажем, че е потвърдено и да застанем за тези думи. По тази логика трябваше да излезете с варения лайф за наркотичните вещества в нутрицата. Тук отново отиваме към тези готини заглавия, които вече, в смисъл, всеки чете едни заглави и почва да говори за тях, нали, отвън, докато пушиш цигарка, докато ходиш на пътеката, говори за някакви работи. Факт е, че 90% от хората даже дори не четат по-надолу дали това се случва или не. Това с нутрицата беше много яко и ако трябва да съм честен, дори не съм прочел статията. И аз няма да я прочета. Само знам, че в лютеницата има наркотици. Не искам да ме боли главата от глупости, така че мога да продължавам. Затова не мога да коментирам лютеницата. Зараден ли е MyProtein със салмонела или не, да или не, как ще го докажете? Не можем да го докажем, затова не казваме дали е да, дали е не. Изказваме своето мнение и по-скоро задаваме своите въпроси. Ако някой може да отговори, нека той да отговори с да или не, но с подкрепените факти. Нали, миналата седмица, като си взех глутамин от MyProtein, го отворих, имаше мирис на амоняк. Ами това пак говорим за личните мнения. Нали, мирис на амоняк, първо не знам, може да си е такъв мирис, може и да не, малко ме съмнява, но за един мирис един, за друг е... Може да мириш на амоняк, защото някой може да се изпикал вътре. Нали, чугвам се. И веднага може да сложим заглавие. Така, окей, GMP и HASP гарантират една идея повече сигурност, една идея повече от пробвана от много хора, не гарантираме качество. Всъщност е точно така, да, това, че много хора го пробват, това не гарантира качество. В смисъл, много хора ядат лютеница, но това не гарантира, много хора ядат кренвирши от месо, нали? Ама това също не гарантира, че те кренвирши са хубави. И че са от месо.
Също да. Така че това, че много хора ги ползват, не е за нас лично, поне не е никаква гаранция. А сертификата доказва, че това най-малкото това, което пише на етикета, че го има вътре. Нали? Сега зависи от самия сертификат и за какво е издаден. Защото между другото има и друга уловка. Виждал съм го не веднъж. Отзад има етикет, сертификат за различни сертификати. Сега последно гледах за едни билки. Имаше сертификат на тюф. Не съм сигурен дали на 100%, но мисля, че беше тюф, който сертификат, нали, гарантирано качество от AC, кой сертификат. Като влезнеш в интернет, поразровиш се малко и виждаш, че въпросен сертификат не е за качеството на продукта, а за машините, които изработват опаковките и самия продукт. Машините. Нищо не се говори за състава, съдържанието, за суровините и така нататък. Да, така, тюф, е, че, техни... да знаем... тюф е технически сертификат. Да. Да, така че важно да знаем и самия сертификат, нали, какъв и за какво е, нали? Защото този сертификат може да гарантира, че работниците работят на едно по-щастливо място. Нали? Но това не означава, че продуктът е по-добър. Защо винаги при най-развиващите се марки намирате, се намира нещо нередно? Еми, общо взето от бизнес. Когато има някой, който започва да дърпа, другите опитва да го свалят. Това е съвсем нормално. Страницата на Food.gov.uk пише, че са изтегли 14 продукта от пазара, май протеин заради салмонела, точно ясно. Да. Коментирахме за това. Как може един обикновен човек и какво да гледа като сертификат, къде може да види, прочете една обикновена кутия протеин? Да, не го разбирам това, но както и да сигурно не владее толкова езици. Много и всички пишат, че са на топ ниво. Как може един човек да гледа като сертификат, къде може да се види и прочете? Значи в момента, честно да ви кажа, това го повтарям, вече ме боли главата, че няма някой, няма човек на света, който да има оправдание, че нещо не знае. Ако не знаеш, отиваш, проверяваш, интернет, светът ти е в джоба. Сега, дали ще попаднеш на точен източник, си е твой проблем. Може да попаднеш, може да не попаднеш, но си, трябва да си, имаш си глава на раменето, достатъчно критичен трябва да си, за да стигнеш до точните източници, да ги провериш от няколко места, да говориш с правилните хора, за да стигнеш до колко се може по-близо до самите факти. Ако се опитваш да се самозаблуждаваш и да вярваш в бомбастични простоти, си е твой проблем. Има много коментари, страшна работа. Така, набързо ги прехвърляме. Много от водещите марки вече се дънят. Това е на Кирил Танев, да. Да, всъщност да, на Кирил Танев. DSN и Muscle Farm в момента са най-големия балон, който ще избухне. Възможно е, да. Добре, Кире, айде сега малко търш на тебе. Да не хвърляме така едни заглавия. Чакаме една хубава статия на тази тема с малко факти. Нали, така, защо? Че да не... защо мислиш така? Между другото, това ще е интересна тема, а между другото защо? За лайв следващия път, като дойдеш в София. Да, защото да не говорим и ние, нали, сме актуална.com само с да хвърляме неща, които са непотвърдени. Лично аз с тази балона, нали, не съм толкова запознат и не мога да кажа сега веднага защо е така. Така че очакваме ти самия да кажеш на хората защо смяташ, че това ще се случи и какви са причините. Ами тази фирма достатъчно легитимирана ли според вас? В момента не можем да отваряме и да гледаме. Ще прекъснаме лайфа. После ще погледнем. British Retail Consortium връчих сертификата е на MyProtein за безопасност на храните. За момента ние сме единствената компания за хранителни добавки в Европа с този сертификат. Кои сме ние, кои сте вие? В смисъл това може би е някой представител на MyProtein? Най-вероятно да. Еми това са нещата, на които може да се вярва. Точно за тези сертификати. Нека си я качат в сайта, нека хората да могат да гледат. Това вече говорим за факт. Нали, тук вече този сертификат трябва да бъде насочен на за какво точно става въпрос. Има ли партиди, няма ли партиди и така нататък. Но когато бъде сложен сертификат на сериозна компания, това вече е факт. Всичко друго са малко горе-долу стреляне в прах в очите в общи линии. Да, имаше... Всъщност това са въпросите май в общи линии. За сега ние малко пресрочихме времето, което бяхме планирали, но да. Все пак се надяваме, че е било полезно. 45 секунди остават. В крайна сметка, да, в крайна сметка бъдете критични, гледайте нещата от някои гледни точки, не е едностранчиво, не е тясно скроено, гледайте ги максимално вдълбочено, така че да можете да се доближите. Не винаги е гарантирано, че стигнете, нали, до истината, но да се доближите до истината. Така че
Това е, бъдете критични. Бъдете скептични. И скептични, бъдете скептични, да. Не вярвате на това, което се пише, и добро и лошо, нали? Защото, между другото, онзи ден, нали, така малко, като за финал ще го върнем, един мой приятел, Павел, не знам дали гледа, бях дал едни продукти и съответно, нали, ме пита какви са тези продукти, някои от тях аз не ги знае. Викам, човек, виж вест сайта, прочети си, виж за какво са, нали? И ще виж за какво се пият. Нали? Бе, от тях не ги знаеш. След един час ми звъни като човек, от два часа чета за тези 3-4 продукта бяха. Вика, такива неща пише, чуда, как цял живот съм тренирал без да ги пие, как въобще съм успял да заякне да стана толкова силен, нали? Така че не вярвайте на всичко, което пише, както на хубавите неща, така и на въпросните лоши неща. Винаги си проверявайте и четете малко така, мислейки, и най-вече не само заглавията. То е ясно, че като видим статия с ей такова голямо заглавие в червени букви с светещи лампи, гръмки заглавия, и отдолу статията е 8 реда, ми, то е ясно, че това нещо има една цел и то е сензация. Пак е, че повечето хора четат само скролвайки във Facebook, виждат заглавието, първите два реди казват бати салмонела и продължават натам. Много е голяма борбата във Facebook, само ще допълня последна секунда. Допълня, че борбата във Facebook и в интернет в момента, понеже никой не се задържа, много е голяма борбата в това да гръмнеш с най-голямата заглавия, с най-интересната и най-шерната картинка. Това го имате предвид, когато виждате такива неща. Това, че ви задържат подсъзнателно погледа, означава, че те са нещо по-специално и нещо стойност, в крайна сметка. Окей, пресрочихме времето. Надяваме се да сме изказали нашето мнение, което не е факт. Това са просто две мнения, както и самата статия е просто мнение. Надяваме се... Всъщност идеята на този лайф е да ви накара да се замислите на кое да вярвате и на кое да не вярвате, кое просто си го пускате по кайлушите. Това е цялата идея. Да може малко повече да спреме да вярваме на всякакви слухове и глупости и така да ги подглаждаме още повече. Аз лично, примерно, не съм споделял такива простоти във Facebook, защото не знам дали си си или не. И не смятам да продължавам да го правя, в крайна сметка. Така че идеята е, мислете сами, не вярвайте на всичко и опитайте се да проверите някои неща. Ако не може да проверите, просто не го приемете за чиста монета. Някакво повече да добавя. Желавам ви успех и следете Body Constructor, ще се включваме с други интересни такива теми, между другото, актуални. Няма да си говорим само за някакви академични сложни теми, ще си говорим и актуални теми, защото и те са полезни, между другото. Така че следете ни, Body Constructor. Боди конструктор или нищо. Лека нощ.